Ще поговорите, ще се разберете. Ще ти донеса вода. Сега се връщам. Идва моментът, в който трябва да направиш кратката. Не чакай светът да спре, за да го имаш. Просто се потекни и ще е твой. Добре. Новият бос Бионд. Вкусна ром с две неустоими предложения. Улови мига. Отдай се. Търси зелените фризери на Nestle. Нестле, добра храна, добър живот. Гъбичната инфекция по ногтите може да се разпознае по удебеляване и разпъняване на нокътя и жълтеникаво осветяване. Новият лосьон Вартнер с клинично доказана формула бързо и ефективно предотвратява растежа и разпространението на гъбичките, като едновременно с това ускорява възстановяването на нокътя. Доверете се на номер 1. Доверете се на Вартнер. Занимавам се с мебели от както се помня. За мен е закон след добре свършена работа, да седна и да избира една половина. Една година идеална ни е му освежавал всем и едната си. Чакай малко. Астика, вземи астика в бутилка от цели 600 мл. Раменете на вратаря носят не само или надеждите на отбора, но и любовта. И гнева на феновете. Раменете на вратаря носят величие, но това, което не биха носили, е пърхот. Раменете са създадени за величие, не за пърхот. За всички фенове на почивката! Това е за вас! За тези, които са изпечени в почивката! И тези, които лагали обърка да си почиват! За тези, които спират за да си починат! И тези, които не спират да почиват! Това е за всички!